момент аз нямам бъбречна функция. Никаква. Абсолютно никаква. Да. И затова се налага да ходя на диализа, да ми чистят кръвта, да ми точат течности. Аз нямам диуреза, аз не ходя по малка нужда. Те 2 литра днес, които ги изпия, аз трябва по някакъв начин да ги махна от тялото си, за да не са... Как ги махат от тялото? Тази машина има такава функция, да източва течности, които са излишни от тялото, за да не се получават сърдечно-съдови аномалии. Как се чувстваш тези 2 дни, в които не си ходил там? По някой път добре, по някой път се адаптира и съм относително добре, по някой път не толкова добре. С времето се опитвам да свикна и да се опитам да се чувствам поне малко добре. Не обръщам толкова внимание на това как точно се чувствам, опитвам се да се чувствам добре и да водя нормален социален живот и да живея като всеки останал, макар че аз... Това е само опит. Само аз си знам доколко успявам. Сигурно ще кажете пакистанска работа. Ние обаче нямаме повод да се подиграваме на пакистанците, след като сме опрели до тях за помощ. Въпросът е, защо у нас такава трансплантация е трудна, скъпа и почти невъзможна? Разговорът ни отново се връща в България. И двата бъбрека на Светомир отказват така, както на вас ви отказва колата по средата на пътя. Ние се срещнахме с него в България, в една красива правителствена болница. Всичко там е чисто и тихо. Грижата за теб внимателно, едни приятни хора. Да са живи и здрави тези хора. Но дай Боже никому точно такава грижа. Това е един разговор, сега ви представяме. Разговор при машината, която чисти кръвта вместо бъбреците на Светомир. Машината за хемодиализа, при чието споменаване, мене винаги ме заболява кръста. Боли ли процедурата? По принцип не е болезнен. Но се налага да ми я правят, за да мога да живея. В смисъл, боли съм от слагане на иглата, последствие нищо не усещам. За да можеш да живееш? Да. Ако пропуснеш днешната диализа, какво ще почувстваш по-стара? Няма се чувствам добре и нямам гаранция, примерно, дали ще съм жив след 2-3 дена. В смисъл, не можеш без това със себе? Да, просто с този апарат съм вързан. Нямам възможност да си правя експеримент с живота, защото ми е само един. И нямам от опит, зная, че примерно преди вторник не се чувствам прекрасно понеделник, когато не е дългия период и знам, че ако това се удължи с още 1-2 дена, ще се чувствам ужасно, а може и да не съм жив. Това съм наясно с това нещо. В началото, като ме включиха на диализа 2-4 януари, беше друг център и тогава си мислех, добре, ако не ходя една седмица на диализа, какво ще стане? Обаче пак там имаше един много чистосърдечен лекар, който ми обясни с думи простите, че да ми стане ясно, че нямам 1000 живота. В крайна сметка налагат се да ме диализират, за да живея. И това е преходен етап до трансплантирането ми. И няма смисъл да си мисля какво ще стане, ако 5 дена не отида на процедура, защото може да не доживея следващата седмица. Петия ден може да не доживееш. Просто факт е, има хора, които са си правили експерименти, не са между живите, аз не искам да съм с тях, в смисъл. Значи дългия период? Ти си надявай за събота и вторник, нали? Така, вторник, четвъртък и събота. Това означава, че дългия период ти е 2 дена. Да, дългия период се пада от събота след обяд до вторник сутринта. 8 часа. И това е горе-долу събират 3 дена. А всъщност това е за един организъм, който няма бъбречна функция. Това си е много смисъл. Трябва да се пречисти. Човек, нали, се храни, пие течности и това всичкото се трупа в вид на токсини в организма и те не се изчистват, защото няма бъбречна функция. И това го чисти и това е. Mm-hmm. Общо взето. Това, че си на диализа, какво те лишава? Примерно алкохол пиеш?
Еми аз по принцип не пия алкохол, не пуша от 3 години горе-долу. Лишавам от други неща, смисъл, лишавам от нормален начин на живот, лишавам от... Лишавам смисъл, аз не знам доколко мога да... Това не е... диализата не е постоянна величина, ти го приемаш за факт и може до живот, не може. Това нещо е изключено. В смисъл, организма се влошава, с годините ставаш по-зле и съответно аз съм от 24 януари на диализа, виждал съм хора как умират до мене, срещу мене. Просто... Въпреки че са на диализа. Въпреки че са на диализа, умират си хората. Виждал съм го това нещо и естествено ме травмира. Всеки като види смъртта в очите, има, почва да се мисли, нали, най-лошо и за себе си, почва да се страхува и мен не било страх. Значи в крайна сметка след това, което ми се случи миналата година, почнах по-малко и по-малко да се страхувам и да приемам живота всъщност Господ, колкото ми е отредил и що ме е запазил сред тия перипетии, значи има някакъв план за мен, аз с това се успокоявам всеки ден. Ти защо направи тази пакистанска работа? Това не беше ли грешка? Не, не мисля, че е грешка, смисъл... Ще ти кажа нещо, докторите казват, че това в България е много по-реално и много по... Защо ми казва на мене доктора, твоя, всъщност шефа на болницата, че тук е много по-добре да си направиш трансплантация? Значи тук да. И що не ме направи? Тук в тази болница да. Е? Обаче донори няма. Просто няма донори. Аз затова съм отишъл без изходица в Пакистан, бих отишъл и в Китай, и в Щатите, и в Германия, без значение поради къде. Просто преси, че тук няма донори. Просто тук няма донори. Защо няма донори, обясни? Еми, според мен е, първо не сме част от евротрансплант, което е жизненно важно за хора като нас да имат шанс. Искам да... Смисъл да получи европейски въвет някъде от... Да. Смисъл... Това е една единна система, която... Европейска единна система? Да. Която позволява обмяна на органи? Да, просто обмяна на органи. Става катастрофа, мозъчна смърт, примерно в Румъния. Какво пречи, ако Румъния и България са в една единна донорска банка, да правят обмяна на органи. Значи първо това е едното. Не сме част от европейската територия за трансплантиране, нали? И да, това е общо взето една от причините. И друго, че чисто просто... Тук твоята машина ли пищи? Да. Що? Какво стане? Апарата за кръвно? Не. Да не сме дигнали кръвното? Не. Колко? Нещо. 140 на 103. Да. Ето варира по принцип. Ама какво от нещо пречи ми нещо? Не, е никакъв проблем. И това е една от причините, смисъл, ако както при Балтийските републики са в една единна донорска банка, те нямат проблеми с донорите. Значи едната причина я казахме и мисля, че я разбрахме. Дай втората причина. Може би нещо в главата. Еми, значи няма чуваемост. Според мен няма чуваемост между институциите. Има агенция по трансплантация, която не си върши напълно работата. Трябва повече да се говори за това, че няма донори. Една катастрофа, съответно мозъчна смърт, трябва на хората да им се обяснява, защото те не знаят. Психолози да действат по места в спешни центрови, където умират хора всеки ден и да се говори, че нали, в смисъл, наместо да ми рекламират дански превръзки и в прах за пране, могат да издигнат една кампания на билбордове «Спаси живот». Дай орган, спаси живот, защото това е хората... Ти искаш да кажа, че в момента в България няма българи за тебе? Еми няма и за много други хора, не само за мене. И съм убеден, че ако повече се говори по темата, ако се подготвят повече кадърни кадри, с които да правят тези трансплантации, и ако има по-голям контакт между институциите и да се отпуска повече пари за това, а не да се пишат повестни статии, че до година 17 милиона по-малко за трансплантации ще се отделят, еми те не обричат по този начин. Как искат и аз да вярвам или те да вярват, че ще оцелеем след 3 години, че сме живи и че държавата ще ни
ще се погрижи за нас, защото сме част от нея. В смисъл, аз затова съм тръгнал по Пакистан, бих отишъл в Русия, в Германия, където мога, където успея, за да спася живота. И нямам никакви скрупули за това, че искам да живея, защото това ми се... Разбира се, колко струва добри пъти? В Германия колко струва добри пъти? Еми, значи, по неофициални информации, за там знам, че горе-долу варира около 9.